Излизам да пуша една цигарка и вижте пак какво виждаме тук до нас. Адския бръмбър, той е направил ли лафа, брат? Много соснат. Адския бръмбър, братле. Вижте го. Как може да е? Много красиви неща има в тая природа, човек. И сега, ако тъпата ми котка пак го отрепи. Предния път се скарах, те му видяхме един много як бръмбър. Тук го видях даже между другото по тази врата. И после се връщам след 20-30 минути. Бръмбъра направо го няма, смачка не взяде. Котката направо не му е простила. Че знам някой чуд за кота, че е много студион на лънка. Става манята, това е... Ей, че. Ако става манята, това е новия влог, е така. Съм с набрата жилетката, защото... Не, го, че от 300 лева. Защото ми открадна всички си дрехи. Неверените нещастника. Е, сега отварям отдолу под леглото и само тениски. Гащ. Сам се купех за 300 само лева. Мое, само моя работа. Направо побесняк. Не викам, че аз ще се екипирам като него. Значи чаночката флекс с някак. Бургаска батка съм вече. Първата заплата съм купил това агенция. Първата заплата. Давай 300 лева. Нека да носа скъса. Това е водопромокаемо. Не се виждаме с един приятел. Юската, вие го знаете. Размери, къде го знаете? А, от на Димака Лайфа сигурно, ако сте го гледали, там трябва го знаете. Дарих две каса в скрайбър вече, бая време. И много добре. На всеки 1000 като качвам ще пускам някакво по-различно видео от тия, дето обикновено правя. И даже вече имам идея за новото. Само още избистрявал точно планете, ама ще го измислим, тъй че интересна работа очаквате в нея. И лято тук цяло ще има картинка. За Враца голяма филма ще ви разкавам по-късно, като се остана самичък. Айде, сега ще спирам. Пръска направо. И мъгличката отгоре. Тук долу водопадче. Там гарна кафява вода. Пръска е, езерцето е много добро. Тъка, тъка. Я? Да. И добре ви си на фонче. Ние учим да пим по една количка някъде. Сусинката е тук. Той ще добива някакво ниво приятелче. Приятел къде? О, ужас, мале мале. Това ще е. Не сега ще снимам. Братле, има някакви жалки сватбари. Ей там. Дето са много смешни, фърлят някаква въдица. Не, по-скоро те не са смешни. Фотография ме е супер голям нещастник. Аз съм сценическата на Викса, на да ви се похваля. И така. Какво ще ви казваме? И са мега жалки, фотография ме мега жалки. Сега гледам как стои и снима отзади. Да, върна, направо да обиколим цялото. Направо да обиколим цялото езеро после. А? Какво сме пушили? Нещо не сме пушили. Ти ще ми се смеят, кутия в България трестанат за... Обаче, сме тук до банята, идват циганите. Има топла вода тук, ясинката че си измира ръци, зелен, нищо не прави. Как се казваше? Ти как се казваш? На обществено място си мога да правя каквото си искам. Мога че покавам средни пръсти да те обиждам в момента и да те кача после. Мога да накарам дизната да се влече гола и ясинката държи през това време и пак да го снимам на публично място. Ама няма го направя. Даже това няма го кача. Ама казвам, че мога. В принцип. Нали? Кажи им. Всичко мога да направя на публично място. Аз се знам вече правата. Една са права да... Една ми писа, една ми нава ми, аз викам много як гъси, ете го зумвам. И една ми писа и ми викам, ама маха, ще на брат ми ще наби. И викам, Мария, аз съм Стара Загора, викам в Остра Могила или в Малка Верия. Да дой. Кво ще кае, брач? Това лапи. Някога аз дойде знам, че 0-2. Ти 0-2 вече изглежда като тебе. Да, тя съм. Да, бе, много са такива. Те, че... Средния не мога да покажа, че съм с цигара. Спрати камерата ми, да. Тъй, а ние не спрява, просто лоу батерия, виж снима се. А, няма, тук нямам батерия вече. Сега сигурно брата мега много миличен, али? Да. Чоплик 7K7, голям филм. Тая количка се борех и за нищо не става. Не знаеш, че пушиш цигари с чоплиш семи. Аз не пуша вече. Да, да. Топлата ли? Не. Аз мога да остива да се пръскарам топ. Вече вървим към колата, защото Жан е вървял 30 минути и е стоял 20 минути прав. Трябва да поседни малко. Колата на младоженците я няма. Е, сега тук имаше едно
Много хубаво, за сметка на това има други хора, които са дошли да се разкарат на нашето хубаво езеро. И няма какво да стане. И това е. Тя искам вкъщи, после ще снимам, като сме снизвим от нас, защото бащата ще излиза някъде там. Никой няма да има в Остра могила. По принцип си има много хора. Сега няма да има никой. Това е хубавото. Ти ли има много хора или няма? Теч. Ай, се виждаме сега тук пред нас. И както ви да ни направих най-голямата глупост на света, защо ли? Защото съм пален глупак. И да. Както винаги, Жан реши да си поразходи до ей там. Обаче, като направи крачките напред към победата, земята го повлече надолу и той нямаше никакъв шанс срещу нея. Едва си извадих крака. Тъй, че е голям филм. Тук си в джунглата. Дивата джунгла. Ти решаваш, че оцеляваш. От тебе зависи. Та, маляйте, аз си внасяй тук. Чувам си. И... нищо не правя. Не знам дали ще се включих да снимам. Ама... ти не влизаш кадър, спокойно е. Само кръка ти влиза. Отчасти. Ама... какво ще я викам? Не знам. Забравих. Ще ви кажа, че много обичам и съм отворен. Всякакви матки да ми пишат, да се виждаме. Свободен съм, искам да се знае. И това е. Това е новия начин да се намериш гадже. Да. Някакви матки да ми пишат. Да, ама няма сега се влогваме тук. Е, сега направих едно клипче, ама няма окача него, защото не знам защо. И... не знам защо, ама... причината е прекалено лично и сигурно няма да искам да се общя. Пък и не ме интересува. Във вторник чакам един подарък да ми донесат от Англия. В момента запълвам времето, просто защото имам 5 минути. Дай се ръката за малко. И такова. И... сега си изглъзи мисълта, бе. Кво? Много ме разсиеваш. Направо си изгубих всичко. Това пак няма стане. Чай да влогна малко, докато правим лайф, че тук. Правя лайф между другото и съм си там в тия филми. Ела, колко е яко съждаш. И съм е тук с Михайлчето и с Тъпия Злати. И... четим коментар. По-скоро Михайла ги четим и ги четим. Ще аз не мога да прочета Коста. Коста е YouTube. Нищо, брат. Значи казва, че да станеш рапър. Да. На мен? Да. Ми чичи малко, бе. Стана е как няма да стана. Ще минеш МС Тони, вика. Коста, ама няма, сега съм е тук на покрива на къщата. И... стоя и си мисля. Някакви луди работи мои пак. Та виж края на влога. Днеска нямаше много работи. Аз съм стоял цял ден от нас, тъй като хол на работа ще снимам някакви луди работи там. И тъй, че... това беше ниска. Се виждаме утре. И това е. Аре, идвай.